Браво! Да не я почупихте тая чегулка, че е моя. За малко Тихомир беше на милиметър. Аз знаеш как гледах тук да не вземе някой да щрапоса с този с големите си крака върху чегулката. Добре, че се удържахте. Между другото, танци ми хареса. Нека да видим какво мисли и комисията. Господин Евтимов. Един изключително красив танц в двойка. Те през цялото време танцуваха заедно и както бихме коментирали вие и аз, през цялото време използваха стола. Но бих искал да кажа на Нели, че преди да стане певица, Мадона всъщност се е занимавала наистина професионално с балет. Тя никога не е предполагала, че стане певица. И първите й години се е занимавала само с танци. Тя и до сега, според мен, не предполага, че е станала певица. Нейното шоу е насочено около използването и на танци, и въобще на всякакви шоу елементи. Извиняйте, господин Евтимов. Аз завърших. Окей. Това ли беше? За сега. Окей. Ако имате още нещо да кажете, го кажете. В края на предаването. Прозвуча малко заплашително. Госпожо Сичанова. Веднага искам да кажа, че наистина много сложен танц правите. Изисква се не само добра техника, но се изисква и много смелост. И се изисква и време, но вие, пак казвам, за една седмица, за която сте работили, сте постигнали максимума и мисля, че много сполучливо бяхте подбрали този тип хореография, защото специално за вас е хубаво да танцувате. Много сте различни като излъчване и е хубаво, когато правите такива контрастни неща. Мисля, че беше много сполучливо избрано и го изпълнихте добре. Добре, нека да... Каква е вашата оценка? Какво ще кажете, господин Илиев? Сложи очилата. Да, и аз да кажа няколко неща. Невероятни бяха. Значи, първата част, наистина, Мадона е била започнала като балетен танцор, но не е била добра, т.е. не е имала достатъчно пашън и пашчър. Две думички. Но вашата хореография, да говорим за вашата хореография, значи беше невероятно. Вие изиграхте нещо много интересно и много силно. Аз даже настръхвах, гледайки. Тихомир беше толкова в характер, че направо от мен ме хвана страх. Обаче Нели не се страхуваше и играеше непрекъснато. Този въпрос-отговор между вас беше много добре изразен в танца ви и наистина танцувахте и беше невероятно. Нека да видим вашата оценка, уважаема комисия. И така, 5-5-6, средно 5,33, това бяха Нели и